Ему еще раз тоба. Да. Ба ти... Да, с когато идвах за последен път тук... Когато идвахме за последен път, имаше и покрив поне. Нещо, ако стане тук, може да дойдеш да преднощуваш, примерно. Трябва да не се обладеш на някой пирон. Е, от тук се дига храна за етажа. И то тук беше стълбата. И той тук се готвила, всичко пред тебе се беше. Това беше царска работа. Ние се носим на разкопки. Ама си има носим. Има прошка. Те сега стъпи се прозорят. Това по-добре ми го отворите. Аби не дай падне тук всичко. Разнася. О, значи това са час, ще вземем там, с това да снимем че лев. На камерата не ръмжи много. Не изключва се? Ти нарочно да не го взема аз. Гледай, само комина е старчи. Все едно след междузвездни войни битките. Ще. Здравейте. Ще остане стикът Линда в историята. Тя се включва, няма обхват. Да, да. Самия телефон не ще се включва. Тук е блат, все. Помпената. Няма си на малко. Мам, дай да изключи. Пиши изключвам.
Защо е така мръсен по този екран? Ай, върви напред. Тук една вечер, като идваме от там и отдолу като тръгна една мъгла, а от този смол гъстър, че така идва и гледа как ни лежа. И ние газ на горе, като това вече ни настига. И е голям ужас. Лухи бе смешна, ама не бе смешна. Това е Ай, нали искате да снимам? Като с курзвод. Това е най-горе цялата есетна, там видите? Отгоре. Да, ако се прибиеш. Вижте крак. Защо? Аз ми ще тъпва да ми знаеш. Там ке. Сега снимах на криво. Би на криво. Затворих капака на LCD монитора. Далеко ли се вижда хижата? Петрова. Това е левруда. То корена полезен. Абе, три пъти е по-силен от
От чесана. 10 пъти или 3 или беше? Това е глухарче. Я духни едно срещу камерата. Айде. Е така срещу обектив. И гледам се замести вътре. Няма вятъра. Еми да, е тук вятъра. Ето. Еш мило да оцели вятъра. Не оцели вятъра. Дай да за кича. На Симеонка. На Симеонка. Това е по-нагоре има. Е, от това откъсне едно клонче. От Глогина. Глогината. Абе, разцъфнало трябваше. Ако има война, тук са кри. Целушка, искам аз. Целушка, искам аз. По-хубаво излизам, нали? Ти знаеш по-хубаво, я покажи. Ало, ушко. Ще плесна. Хай. Дай бъл хубава цяло. А, чакай да наберем букети да е. Това извън кадър ме беше. Ти ли са оплезила за целувка? Я же мой рыбный. Чакай това клонче, така и ти го муш не е тук. Муш не е. На баща ти е джоб. Чули? Къде са робили? Това са мавродки. Левроди? Тук сигурно глиганите са робили за корени. Може да са робили за орехи, нали падат отгоре от дървото. Кебана. Е, там има едно цвете, друго виж ли е там? Има тънко, тънко цветето. Да, е, от това земи откъсне от него. Е, от това жълтото на стръкче. И едно е такова. Едно е такова. Рожки! Най-натко. Чакай, чакай. Е, що не откъснал зумбата? Нагоре може да няма. Тук е един много
Абе, няма от него нагоре. Ето да, от него. Зашка сянка. Не. Куче. Куче, кажи бал. И едно цвече от глухар. Жълтото мало вече. Е, завивали на букета, за мен е такова голямо листо. То много мръсно. Мръсно, то е такъв цвят. Мръсно. Беше на борката хижата и надолу кошерите. Не бе, те по-милата година се виждаш тук, нещо, но сега нищо. Те са изровили основите с мали цемент. Тук кладенец. Малко като се извадят дървета, се изкопава и се оправя. Чарешка има тук. Вземи една куприва, бале. Така ще взема една куприва, ще на шестая. Газът. Е, там насреща, в една гора се крият гиганите. А? Ти не усещаш ли, че нищо не чувам? Рожки, как и знае пътя. Тук бърчела, е там среща бърчела да застреля сърната. И Русица е прибира от това, от купривата по къси гащи. Тук е станало за косени май. Е, там нагоре глигани. Виж, че има път нататък. Има си път нататък. Не може от там да излезе, не искаш? Не. Що? Не знам, какво се дърва.
Кво знаеш? Кво знае, как беше за обиколи? Аз знам. Дръж малко, ма поснима. Айде, аз ще снимам, айди. Да, ще я търся аз. Във ръчите. А? Във ръчите ли? Какво е по-хубаво. Мислиш ли, че си ме настъпал? Ами, настъпал. Настъпал ли? Не, не отвори това екранчето, че аз не виждам тук представата. Ме тая не си и снима. Като ли не си подборите? Не, бол, той като на тази поглед тук. Като дариш една линия и готово. Но той моят поглед малко крив. Не, ще паднеш и ще чупиш екранчето. Моят поглед малко крив. Няма да падне да ти щупа екранчето. Не ми му тая така букета, да ти кого му мяташ. Ето кой е много спор. Ето е огромно сега, ще ми се загуби букета из него. Колко хубаво да се прижда. Тук на теб като не е засрало, още се чуда. Но аз на хизата беше стигнало до тук. Дай подари букет. Абе не е така цветята ми. Пане. Защото и гадно. Ще рожка боли стомаха, яде трябва. Е, виж това жълто какво е хубаво. Колко много трябва и зада рожка. Тук преди ми са правили бронички палатки. Но това вече са заразнили. Едно са отхоча, а тук бил войник. Дето належенето ме скрил тук. Ох, я дръж за малко да си издухаме все. Кога вам правиш? Да си издухаме все. Не издухаме. Сега си дръж. Айде глупости. Какво дива? Я пак искам да. Ама нека се забирам от цената в моите. И ти въобще никаква реакция.
Аз не съм видял. Ако му беше захапал за носа. Рошка е най-снимният обект. Рошка е най-снимният обект. Ето тук отгоре ще има пак липово отгоре. Нагоре, нагоре ще има лица. Ииии, нагоре. Той излезе три пъти. Той бе. Чака да попа. Елей, Симона. И чакай, чакай, чакай. Е, знаеш какво сте готвен. Рошке! Айде, че ме вяхнаха клипките. Кефи ли са нашите бяха? А? Ми на кой? Мерседенската гора е една. Това са на кос. Сенокос, нали? Защото има сено. Ма кефи ли това място, дето гераната? Виж, тук баира става за ски. Ми той на Орешака такъв баир. Той е много стръмен, те.
Така преди, брате, като беше направил първото тракторче, такова деца с ръчки, така и с ремаркентите, не са возени, той не разкарва така. Избрате. После след това имаше други малък трактор, пак от двигател на мотор. И пак те ни разкарва. Ма имаше малко ремаркенти. Ти някъде не си ли виждал по снимките? Къс ми няма ли да се снимам, имаш един здрав тук. По мене сега оплен ми викат Круме. Чува ли си? А? Не. Е, когато съм по заведението, някой така е. Круме! Ала, но снимам. Кажа, аз не съм Крум, аз съм Кали. Аз съм му заместник на Крум. Кой е робило тук? Ми то като нямат вода и... Ай, не ме издавай. Че си гаднят. Рош, рош. Рошки, рошки. Хайде да ме ясно, да ме водиш. Ето снимам обувката. На Версач. Скуби-ду. Скуби-ду били? Таки ще ме подам нещо. Експрес.
губи. Имам всякаш нещо дълго. И ще се смеете. Сериозно ти говоря. Има ли нещо? Не мога да го кажа. Голяма жега. Отгоре духа, но към дух. Ей, ти е цикар. Нас не е скъби духа. Добре? Сильно хорошо. И что ты так поржа? А? Няма. Сърнички. Не.
Ова преди това само че ще ми падне анцунга. Чакай. Дигни го нагоре. Айде сега го стигна. Ех, типа ме опаси до подмишниците. Не де! Еш. Ще е за... Аз не видя нищо през тази дупка тук. Къде го? А? Вижте ли тази тази? Говнато ли? Вижте хоритки. Аз не виждам снимава ли си? Не виждам, така занеси камера. А да бе, да го душка. Да ти мислиш ли да пасти? И прясти. Дръж. Не трябва пора тук, че ще не довиждам вече. Да, ръката още да се вкараш. Нещо би трепери ръката. Опри си му цуната в батера. Чай, че го загуби. А, стигаш да бия. Ми загуби го къде. Загуби образ. А то не съм още. Дръпни назад. Е, така. Не си му цуната.
къде ви снима с гунищите. А това е там се прави пържок. Снима там край на гората. Не бъдем си пържок. Да ви снимам кой реклама. Я порови малко от снега. Порови се малко от снега. Много обичаш да ровиш буклук. Чуваш ли ме? Най-обичаш да се ровиш в буклук. Ама най. Записа, мога покажем до някакви такива спонсори. Това е говеба, това е птичета. Птичета. Всичко. Леки булки има, си кажа, че представя. Да. Кажа, ти жени има там. Ето, ние не спиш, който спира пред нас. На сутрина, на тези. Тя мога да оцена. Милена. Меди с един червен гъщи ризан. Да, гърб. Добре гърб. Не, виж, какво се вижда? Това копче, защо малко ти заяваш да сякаш? Това е направено да не си играеш назад напред. Назад. Чакай, що се изключва. Не, виж на въгъл кулата. Да. Нали я приближиш? Е, нали сега приближавах? Нищо е права. Чопи се. Ето е. Виж на тунато. Така и сега го бутам назад. На те се предпослага си на тунато. На сурата. Това ми прилича на студента на крепа. Не, аз не ме. Това съм го взял го, бъдете. Това изследва. Да, гъгър ги е взял. А това е голямата кибритена клечка. Близката далечина. Е, катар съм клас. Врати за американски футбол. Тук сме правили Палмарта.
цапки. Нищо, като излезеш на равно такъв ти кефти. Викна, нали се качи и с Алекс да игра до чирлигата. И Алекс вика, боц. Боц е някакъв екс чули, той вика и кой боц. Боц, така боц е някакъв екс. Представаш си някой ден излизам на кафе, а децата вече порасна, бизна се чува. Нали тръгна кафе и вика, цомбе от тях. И знаеш жика, това се чува. Цомбе, боц е. Тя президент каса. Гънали. Станали са арт изкуство. Боб. Янко. И тук, ако слезе се направи на огромна пирамида. Какво ще пара се катериш по си живее тук. Автобуса с спирка. Смотри, да не лапа. Тя спирката са мести, автобуса си стои тук. Разбираш какво е принципа обратен? Тротуара, гледа. И се пригърбва, момиче. Момичката му скве. Камерата е много да посиди. Направо махнали и покрива. О, те отдавна да. Да, с малката искаш да стане. Голямата, голяма. Само един ряд. Е, те да го разцепим, да го разсините. На кое това? И ти какво води да снимаш сега долу на хижа? И че, какво снимаш? Какво снимаш? Ти колоните? Ти на трактора. Не, помни. Не ти да го разцепите, малко да го разсините. Да може сега повече. Ага. Ма ти одобряваш те като само? Добре, бе. Ама аз ще шкослова на косачката си, бе, мога. Това е добре, това е идеално. На косачката е изолирана с помпа, ще пусна само да върти масото извътре. Защото тя взема от той. Взема от... Много глупо, например. Взема от скоростта кутийка, от диференциалчето. Там взема масото. Дава. И един два пъти се задуша, ще спука мъркучи и го издува всичко. Взема от челата. И малко и твари. Чуваш ли? Малко и твари. Малкочката твари там. Не, не, възьми си купи един контакт. Няма купон, тъй си кажа той.
Я сте се лав. Ае. Кома лаш. Виновна съм, че не ти казвам, но обещавам да не се повторя. Сигурно и се пи, огледахме за децата. Ти обещаваш? Да, обещавам. Е, къде ще не ли даш или такова виж, кога да бъде? Всяка поема доваря, няма жива, няма. Стои, страни, само седни. Не, господи, колко е късно. Божичко, днес няма да успеем да стигнем на време. Спри, ела да видиш какво правя. Много съжалявам, батерията на часовника не се е сприла. Ела тук да бъдеш, количка.